Сигурност, пластичност и доходоносност са ключовите думи, когато става въпрос за царевичните хибриди Optimum Aquamax на Corteva AgriScience. Технологията дава отлични резултати в стопанството на семейство Балчеви. Ние имаме една сигурност от потенциал за добив и нали, от вложените усилия, които проявяваме на полето и в финансова гледна точка. В Царевицата мога да кажа, че в последните години, където годините са били по-благоприятни, наблюдавахме наистина пълен потенциал от добив на растенията и спрямо конкурентните хибриди, наистина много добри показатели на добив. В цяла Добруджа положението беше едно и също като трагично. Пролетната кампания тръгна с минимален запас от влага, също и по време на вегетация, с малко количество дъждове и можехме да наблюдаваме как хибридите на Пионер въздействат върху тези условия. И наистина бяхме впечатлени от резултатите, които проявиха, защото те показаха една стабилност на сухи условия. Нали, в годините сме ги наблюдавали в благоприятни условия, но в сухи условия наистина останахме също доволни и спрямо конкурентните хибриди се представиха на ниво. Наблюдавахме Aquamax хибрида, който се държеше много устойчиво на полето. При него наблюдавахме, че той до последно стоя зелен в вегетацията и това позволи, може би, по-доброто му представяне над останалите хибриди. P0216 и P8834 са царевичните хибриди, които са избрали за полетата си. Получените добиви са с около 80 кг по-високи в сравнение с продукти на други марки. При оптимални условия производителите казват, че разликата е над 100 кг на декар. Пак изцяло ще заложим на фирма Пионер, тъй като видяхме, че в такива критични години, както 2020 година, се представиха на ниво. Мога да кажа, че имаме сигурност при използването на тези семена на царевица на Пионер. Земеделската кооперация в село Победа от доста години работи с фирма Corteva. Председателят и Георги Маринов е уверен, че те предлагат най-добрите хибриди. Тук имаше хубави дъждове от тая страна. Нагоре дадаха много, на тон и 200 царевица, която нещо е уникално за тая година за окръга, при положение, че другите фермери изкараха по 100, по 200, по 300 кг декар.